Добър вечер! Тази нощ се очаква снеговалежите в Западна България да се усилят. Минималните температури ще са от минус 8 градуса в североизточните райони до около и малко над нулата в крайните югозападни части от страната и по южното Черноморие. Утре през деня на много места ще има валежи от сняг, по-значителни в Западна България. В областите с предупредителен жълт код се очаква да се натрупа между 5 и 10 см снежна покривка, а до вечерта в Предбалкана и до 20 см. В крайните югозападни райони ще вали дъжд и сняг. Ще духа слаб вятър, максималните температури в Северна България ще са между минус 4 и минус 2 градуса, в Южна и по Черноморието между минус 1 и плюс 4 градуса. В планините ще бъде облачно и извалежи от сняг, ще духа умерен по високите и открити части и силен вятър. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около минус 8 градуса. По Адриатическото крайбрежие на Балканите, както и над Южна Гърция, ще превалява дъжд, а в централната и северната част от полуострова сняг. Над Пиренейския полуостров ще бъде предимно слънчево, над Британските острови и Франция ще е облачно, с валежи от дъжд на места значителни. Над Централна Европа ще бъде предимно слънчево, скандинавските страни и северните райони от Европейска Русия ще превалява сняг, над Централното Средиземноморие ще има променлива облачност и на места ще има краткотрайни превалявания. У нас във вторник сутринта все още на отделни места, главно в Северна България, е възможно да превали слаб сняг. През нощта срещу сряда на отделни места ще превали дъжд и ще има условия за образуване на поледици. В сряда температурите бързо ще се повишат. През нощта срещу четвъртък ще превали дъжд, който в Северна и Западна България ще премине в сняг, но бързо ще спре. В четвъртък ще бъде студено и ветровито. Преди обяд в югоизточната половина от страната все още ще превалява. Петък ще е слънчево и температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечера!